Портерите на Нова, от Русе, от София и от германския град Целе. Първо към Мартин Георгиев, който е пред храм Света Троица в Дунавския град. Мартине. Точно така, здравейте. Стотици наистина бяха хората, които се събраха от близки, приятели и до такива, които са познавали бегло Виктория Маринова или са работили с нея. Дойдоха тук на поклонение да запалят свещ, да отдадат почит последно с Богом на телевизионната водеща. В очите им се четеше скръп и бесилие от случилото се, зловещото убийство на Виктория Маринова. Вижте. Загуби прекрасен човек. Нямам думи, че са отнели този млад живот. Съболезнования на семейството, на близките, на екипа на телевизията и на хората, с които тя имаше възможност да работи. Добро момиче, от дете си беше така добродушна. Господу, помолим се! Такъв беше днешният ден за русенци. Тежък и труден. Ден на неформален траур. Информира Мартин Георгиев. Благодарим за това.